А началото на септември обичайно идва и с по-поносимо време от горещините през отминалия август, по-малко туристи и по-ниски цени на офертите за почивка по родното Черноморие. Ще има ли туризъм и през септември, провериха нашите кореспонденти. Въпреки че септември пристигна с мрачно и дъждовно време край морето, той се оказва предпочитан от много българи заради по-приятното време, повече спокойствие и по-ниски цени. Тихомира предпочита почивката в първата седмица на септември, защото повечето туристи от вътрешността на страната се оттеглят и крайбрежието е значително по-спокойно. Спряла се не на каравана, а на бунгало, което е малко по-скъпо, но удобно. Цените са завишени от последните 2-3 години, които дори надвишават понякога 5-звездните хотели. Затова ние по известно време планираме нашите почивки да са през началото на есента или малко по-късното лято, за да можем да вместим бюджета. Офертите са паднали още в последната седмица на август. На места платените паркинги вече са безплатни. Понякога излизат промоционални пакети с фиксирана цена, не на база нощувки. Всичко е много различно, много динамично. Да кажем около 50, малко плати, около 50% е намалението за края на сезона. Намаление няма да има в крайбрежните ресторанти, които запазват цените си до края на септември, до когато ще работят. С 10-15% отстъпка ще работят много от атракционите на плажа. Мисля, че малко са скъпи, нали, нали, там, но ако бяха малко по-евтини, щях да ходя всеки ден. Много от българите избират Стария Несебър или Созопол, където има резервации до края на септември и първата седмица на октомври. Ами Созопол сигурно повече от 15 години идваме тук. Да, защо? Влак съм идвала. От толкова километра, цял ден пътуване. Защо това е приоритет? Заради това нещо. Снощи сме били тук по същия маршрут. Тази вечер пак сме тук. Утре вечер пак сме тук и ни харесват. Тази година обаче не всички улични търговци ще намалят цените си. Някои от тях ще приберат стоката си още след седмица, преди настъпването на учебната година. Но тази година намаленията са минимални. Защо? Предполагам заради самия сезон. Мисля, че много коренно се измени туриста като турист. Тоест съвсем различни прослойки от други години. Значително по-млади, значително по-малко финансово способни. Интересът се измества вече повече към заведенията, към развлеченията, отколкото към стоките за търговия. Много от българите следят ласт-минит офертите и избират спокойствието по-на юг към Ахтопол, Варвара и Синеморец. Резервации от пуснатите промоционални оферти има до средата на октомври с намаления в Бургас, Поморие, Равда и Слънчев бряг. Порядъка на между 15-20, някъде и до 30%. Също така по време на празниците 6 септември, 22 септември се предлагат пакетни почивки с включени допълнителни услуги, 3-дневни, 5-дневни пакети. Очакваме удължаване на сезона. Това е обусловено и с планираните полети до края на септември и октомври месец. Чартерите също продължават и октомври. За Евронюс България, Елена Танева.